Когато Бог реши да благослови една жена, първо я поставя в ситуация, в която да може да го види. И това често изглежда като трудност, като загуба, като момент, в който си питаш: Господи, защо точно аз? Но за да разпознаеш благословението, първо трябва да знаеш какво е да нямаш. За да оцениш изцелението, първо трябва да си била наранена. За да почувстваш изобилието, първо трябва да си минала през недоимък. За да познаеш истинската любов, първо трябва да си била отхвърлена. Бог не допуска тези сезони, за да те разруши. Той ги допуска, за да те подготви, да очисти сърцето ти, да ти покаже силата, която си забравила, че носиш, да те направи способна да задържиш това, което идва. Болката не е наказание, липсата не е отхвърляне, трудният сезон не е край. Това е подготовка за следващото ниво, за жената, в която се превръщаш. Когато Бог те води през дълбоките води, това е знак, че те подготвя да стъпиш на по-висока земя. Довери му се, ти си сезон на изграждане, не на загуба.